Здравейте! Броени дни остават до провеждане на парламентарния вод. Продължаваме с предизборните студия по телевизия Карлово Прес. Тази вечер ще ви представим кандидат за народен представител, който иска да влезе в политиката, защото има лична мисия за ефективни законодателни мерки, които да насърчат раждаемостта сред образованите майки, за получаване на детски надбавки от всички семейства, независимо от доходите, и за осигуряване на реална защита за бременните жени. Тя има 4 деца и е юрист. Отлично владее английски и руски езици. Участва в множество благотворителни каузи в подкрепа на децата. Получава награда от фондация Искам бебе. Пред изборното студио гостува кандидата за народен представител от Патриотична коалиция Воля на ВСБ Стоянка Мавродиева. Тя е сред кандидат-депутатите с успешен бизнес и щастливо семейство. Здравейте и добре дошла! Здравейте! Благодаря за поканата да участвам в вашето студио. Госпожо Мавродиева, какво може да накара една образована, многодетна майка да лиши децата си от своето присъствие и да иска да стане народен представител и да влезе в политиката? Благодаря за вашия въпрос. Решила съм да вляза в Народното събрание, защото имам една единствена цел. И тя е да направя всичко възможно да се предприемат ефективни законодателни мерки за подобряване на живота на българското семейство, на майките, на децата и на нашите майки и бащи, които мизерстват с минимална пенсия от 300 лева. Има ли други кандидати за народни представители, които се борят на тези парламентарни избори и искат да влезнат? Доколкото знам, вие сте една от първите кандидати за народни представители. Многодетна майка иска да влезе в политиката, за да промени в известна степен законодателството. Доколкото ми е известно, аз съм първата многодетна майка, 4 деца, която иска да влезе в политиката, но това не е само цел за мен. Аз искам да дам всичко от себе си, цялата си енергия, целия си професионален опит като юрист, за да променим положението в България. Майка на 4 деца, а с успешен бизнес. Кога успявате да гледате децата и да развивате успешно бизнеса? В моето семейство се насърчава труда и отговорността. Възпитаваме децата си да бъдат честни, да се учат на труд, да си помагат едни на други. Затова, когато вляза в политиката, ще разчитам и на тях, както винаги до сега. На каква възраст са децата ви? Децата ми са на възраст от 2 години до почти на 14. И в момента имам 3 ученика. Всяка вечер обяснявам умножение по математика във втори клас. Обяснявам степени и английски език в 6-ти клас и геометрия в 7-ми клас. Кой ви помага в отглеждането и възпитанието на децата? Разчитам единствено и основно на съпруга ми. Ние двамата се грижим за децата си и си помагаме във всичко. Кажете ми сега малко повече за това. Защо избрахте точно Патриотична коалиция Воля на ФСБ? Аз не съм политик и нямам никакъв политически опит, но моето желание е да помагам и да работя за една голяма кауза, каквато е българските майки и българските деца, ме мотивира да направя всичко възможно да се направи промяна в България. Затова много политически партии ме потърсиха с желание да работя заедно с тях. Но аз не съм съгласна. Не мога да подкрепя празни обещания като работа, работа, работа. Това на мен нищо не ми говори. Много хора ми питат, ами кой ще работи? За какво работи? Кажете, много хора казват ми, кажете къде сте работили, да знаем къде после да ремонтираме. Това за мен е кухо обещание. Аз подкрепям господин Марешки, тъй като той е доказан бизнесмен, който осигурява работни места на хиляди хора. Аз също като човек от бизнеса разбирам и знам много добре колко е трудно да развиваш бизнес в България. Затова заставам до него. Нека да поговорим обаче, тъй като все пак говорим, че сте многодетна майка, ангажирате се и една от основните ви каузи е именно да подобрите така в законодателен аспект това, което засяга образованите майки. Според вас, какви са най-големите проблеми пред българските майки? Какво трябва да се промени? Първото и най-важно нещо, което трябва да променим, това е моделът на българското семейство, което включва двама родители и две деца.
Добре, обаче вече има много многодетни майки, които имат и 3 деца, аз имам 4 деца. На тези майки се гледа с едно такова недоверие, че ние, видиш ли, източваме социалната система и ние раждаме деца, за да получаваме детски надбавки. Аз искам да кажа, че аз не получавам детски надбавки. И много многодетни майки също не получават детски. Ние раждаме децата си, защото обичаме децата. Защото колко са тези детски надбавки, примерно, за 4 деца? Колко са 40 лева на дете? Това обрича майките на мизерия. Няма майка, която да роди 4 деца с идеята да вземе детски надбавки, които за повече от 3 деца са 135 лева. Което е несъществено. В програмата на управление на Патриотична коалиция Воля и НФСБ виждаме заложени конкретни параметри. 2000 лева за първо дете, 5000 лева за второто дете и за трето 10 000 лева. Нали така? Да, точно така е. Кажете ми, искам да фокусираме малко вниманието върху това. Достатъчно ли ще бъде? Според мен дори тези пари, дори да се приемат, не са достатъчни. Като майка с опит, бих могла да кажа, че едни 10 000 лева за първо дете биха имали съществено значение за майка с новородено бебе. Всички знаят какви огромни разходи се правят за новороденото в едно семейство. Държавата ще има ли достатъчно пари за обезпечаване на новите мерки, за които говорите и за това, което ще се борите, ако получите необходимото доверие и станете народен представител? Много от партиите обещават преди избори големи обещания, увеличаване на пенсии, увеличаване на помощи. Така, обещанията са големи. И когато влязат в парламента, участват в управлението, изведнъж няма пари. Според мен това не е така. Според мен това, което трябва да се направи, е оптимизиране на изразходването на публичните средства. Да спрат тези безумни разходи за несъществуващи самолети, които ще предстои да ги получим след 3-4 години, за които заводът, който трябва да ги построи, още не съществува. Партия Воля не гласува против купуването на самолетите, 2 милиарда лева. Това са едни огромни пари, които бяха взети в заем от държавата, които ако бяха разпределени по справедлив начин сред българското население, за майки, за деца, за пенсионери, за всеки, всяка категория, дали за учители, за полицаи, както всеки един протестира и дават му някакви пари. Да, но дори това не е достатъчно. Според мен трябва да се обърне внимание на семейството. Държавата да предприеме ни реални, ефективни мерки, които да реално да променят начина на живот и да не обричат майките на мизерия. Първото нещо, което трябва да направи според вас държавата и следващия нов парламент, какво е в полза на майките? Многодетните майки? Или майките? Това би трябвало да бъде един законопроект, който да бъде гласуван за българските майки. Дали многодетни, дори майката с едно дете, тя изпитва същите затруднения, както и многодетната майка. Много често се срещам с майки, които казват, да, ние не можем да отглеждаме едно дете, какво става за 2-3 деца и така. Как да ги отглеждат? 40 лева на месец за едно дете, това е смешна сума. Аз като майка на 4 деца давам 200 лева 4 пъти в годината само за обувки. Тези деца, те искат много неща. Моите деца ходят в най-добрите училища в Пловдив. По-големите двете момчета учат в математическа гимназия. Това значи частни уроци от първи клас. Освен това ходят на уроци по английски, рисуване, електроника. Всичкото това нещо струва пари. Много хора не могат да си го позволят. Ние искаме да отглеждаме образовани деца, които да дадат своя принос за развитието на България. Тоест минаваме по пътя към промяна в законодателството. Тоест това според вас е наложително. Това е единствения начин, по който могат да се променят нещата.
Това е моето мнение. Вие сте юрист, аз си ви питам, да. Затова е толкова конкретно. Затова аз искам да вляза в парламента, защото там е място, където се изработват законите и там е място, откъдето ще тръгне промяната. Имате ли конкретни предложения, които вече обсъждате с майките? Защо ви питам? Вие получавате награда от фондация Искам бебе и имате ангажираност към тази фондация, нали така? И поглед. Да, да, точно така е. Моята ангажираност не е само с фондация Искам бебе. През годините съм участвала в много благотворителни акции, подкрепила съм майките по всевъзможен начин, също и като юрист с правни съвети. С фондация Искам бебе успешно работим. Участвам в издаването на тяхното списание с юридически съвети също. Да, и тук и за това ви питам дали има конкретни предложения от фондацията, които трябва да бъдат залегнати и заложени в новото законодателство в полза на майките. Фондация, ли са, да, или? Фондация Искам бебе се занимава основно с репродуктивните проблеми на майките. Там има много какво да се желае. Държавата осигурява известна подкрепа, но въпреки това тя е крайно недостатъчна. В днешно време има много семейства, които за да имат дете, те са принудени да теглят кредит от банка и после изплащат кредит 50 000 лева, съвсем наскоро една майка. 50 000 лева изплащат за това, че искат да имат дете. Това дете, той радва тяхното семейство, но това дете е принос за държавата. Но това са проблемите на репродуктивните проблеми. Също така, всяка една майка изпитва затруднения в отглеждането на своето дете. Като се започне с помощта при раждане на дете, която е 200 лева. Това е символична сума. Детските надбавки 40 лева. Говорихме преди да. Малко, да, че са крайно освен... ниските. Да. Трябва ли да бъдат променени? Те, освен, че са ниски, това е единият проблем. Единият проблем е, че са ниски. Добре, ниски са. Но другият проблем е, че те се дават спрямо доходите на родителите. Системата насърчава раждаемостта сред нискообразованите самотни майки, които най-често са сред малцинствата. Затова, като кажа, да, аз съм многодетна майка и така няма добър имидж многодетното семейство в България. Искам това да бъде променено. Искам и ще направя всичко възможно детски надбавки и всякакъв вид помощи да се изплащат на майката, която е образована, която има средно образование, най-малкото. За да може тази образована майка да е спокойна, че има хляб за нейното семейство и да може да отдели повече време за своите деца, защото майката е отговорна за както за отглеждането, така и за възпитанието на децата. Да може тя, като е спокойна и знае, че има работа, има доходи за нейното семейство, тя да обърне внимание на образованието, на възпитанието на децата, а не да произвеждаме едни гаменчета, които проблемите с образованието са широко известни. Все повече деца не могат да четат добре, не могат да пишат и най-големия проблем, те не могат да разбират значението на един текст, който прочитат и не могат да го възпроизведат. Това са основните проблеми. Това ме мотивира. Аз много лесно мога да си отглеждам децата, но всъщност разбрах, че ние нямаме време да си стоим в къщи и всеки да се затвори с личните си проблеми. И също така... Пътят на промяната единствено и само чрез властта ли е възможна? Пътят на промяната е през нас. Всеки един от нас. Всяка една българска майка. Свърши времето да мълчим. Ние не можем да мълчим повече. Затова това ме мотивира аз да се ангажирам с политическа дейност, обществена дейност в полза на обществото. Познавате ли многодетни майки от Карлово и региона? Да, познавам многодетни майки. Има както в община Карлово, така и в цялата страна. Всъщност, колкото повече говоря с майки, толкова повече разбирам, че многодетните майки всъщност са много, но ние някак си, като всички българи, ние не сме обединени, не се държим заедно, а всеки се справя с проблемите си поединично. А това
искам да бъде променено и аз ще бъда гласът на тези многодетни майки и общо на майките като цяло в парламента. Аз празни обещания не мога да давам. Познават ме като честен човек, като отговорен човек. Днес сутринта обещах на една жена, че когато стана народен представител, ще бъда също толкова честен и отговорен човек. Рик 17, сега сменям с един друг въпрос темата, отново ще се върнем след малко и към вашата кауза. Нареди на кмета на община Карлово да свали агитационните материали. Ние наистина видяхме ваши плакати, които са на електрическите стълбове в региона. Те законно ли са поставени? Да, това е един голям проблем, който всъщност се появи в община Карлово, в община Стамболийски и в Съединение. По време на избори районната избирателна комисия е единствената държавна институция, която има право да даде разпореждане на кмета, който кмет да свали неправилно поставени агитационни материали. По отношение на община Карлово излезе такова решение на 24 март. Има срок за обжалване, който е 3-дневен пред Централна избирателна комисия. Този срок изтича в събота, в 4 часа и половина. Ние сме готови с жалба, която предстои да внесем в София, но всъщност кметът е избързал при положение, че решението на районната избирателна комисия не е влязло в сила, значи то не съществува. И сме изправени пред едно положение на самоуправство, където община Карлово е свалила агитационни материали. Дали са правилно или неправилно поставени, това предстои да го каже Централна избирателна комисия. До нейното произнасене тези агитационни материали трябва да си стоят където са поставени. Аз нося отговорност, както и политическа партия Воля. В момента материалите са свалени. И като исках да... Той свалихте всички плакати? Не, не съм ги свалила. Аз общината ги свали. Да. Това е политически вандализъм. Никой няма право по този начин. Другото, което е, на същите стълбове, на които бяха моите плакати, имаше налепени хартияни плакати на всички други политически партии. Защо законът се прилага в цялата му строгост по отношение на един човек? А защо за другите кандидати това не се прилага? Нямам нищо против. Добре, предстои да видим това дали е нарушение или не. Ще проследим също така и ние този казус, защото вече направихме публикация в нашия сайт, че РИК 17 е наредил на общината да бъдат свалени освен на вашата коалиция и на още една коалиция, която... Да, по отношение на другите общини, да добавя. Да, в община Стамболийски решение на РИК 17 въобще липсва. Кметът на общината с свои самоуправни действия, с общински автомобил, с общински служители, които работят в общината, свали всички агитационни материали, единствено моите. В община Стамболийски всеки един електрически стълб е налепен с плакати. Да не казвам на коя партия. Така. А в община Съединение плакатите бяха свалени през нощта, като едни гамени, които отидаха и ги свалиха. Да, известно ми е кой го е направил. Така. Оплашиха се от една многодетна майка. Друго нещо, какво мога да кажа? Вие се кандидатирате и в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдивград и в 17-ти Пловдив област. Под един и същи номер. 113 в двете листи. Каква символика се крие за този номер? Да, това число е много важно за мен. За мен това е числото, което символизира бунтът на работещата българска майка, която се възмущава от несправедливата социална система. Система, която насърчава раждаемостта сред нискограмотните майки, а майките, които са образовани, които се грижат за децата си всеки ден и ги пращат на училище, на частни уроци, на всичко, което дават всичко от себе си, те остават без подкрепа от държавата. Това трябва да се промени, за да имаме бъдеще и да има България след 10 години или 20 години. Вървим към финал, но наистина един последен въпрос. Как смятате да балансирате между семейството и политиката? Като работеща майка, аз съм и в момента доста натоварена. Работата не ме плаши. Аз съм много отговорен човек.
успявам да балансирам отглеждането на децата си, разчитам на моя съпруг, който ми е голяма подкрепа. Също разчитам и на моите деца, които много се обичат един друг и много се грижат един за друг. Смятам, че ще успея да се справя и с политиката. Добре. Посланието, което искате да отправите към жителите на общините Карлово, Сопот и Хисаря? Да, моето послание е следното. Бъдете здрави и дръжте на българските традиции, пазете българското семейство. Защото традициите и семейството са това, което ни е превело през най-тъмните периоди в историята на България. Това е, което ще ни запази и за в бъдеще. Призовавам българските майки да гласуват с номер 24 и преференция 113, да гласуват за мен, защото аз ще ги представлявам в парламента и аз ще бъда техният глас. Аз много благодаря. За мен беше чест, че една многодетна майка, владееща руски и английски език, юрист с успешен бизнес, беше наш гост в предизборното студио. Да, благодаря много. Гост в предизборното студио по телевизия Карлово Престиви беше кандидата за народен представител от Патриотична коалиция Воля на ФСБ Стоянка Мавродиева. Предизборните студия продължават и утре вечер с интересни гости и събеседници, уважаеми дами и господа. Не пропускайте да гледате цялата предизборна превара за регион Карлово Сопот и Хисаря. Може да следите и в нашия сайт karlovopres.com. Благодаря ви, че бяхте и тази вечер с нас. До нови срещи! Купуването и продаването на гласове е престъпление.